Hyundai i40 2017 година, внос от Барселона. Нито един пребоядисан детайл. Грам ръжда. Абсолютно всички екстри. Keyless. Старт бутон. Ето. Без нито една забележка. L багажник. Ето. Виждате. Ето сега тук. Едно и 7 дизел, 140 конски сили. Топ състояние. Реални километри, сервизна книжка. Колата е на ход. Ето отвътре. Оригинална стелка. Тук корити. Седалка без забележка. 180 000 км. Никакви грешки по таблото. Навигация. Старт бутон. Камера за задно виждане. Спорт. Всичко за България и най-важното от света. БГ Радио. Новини. Абсолютно всички екстри. Партроник, автопилот. Ето и тук салона в отлично състояние. Мотора работи безупречно. Няма троп, няма лоб. Отлично състояние автомобил.